приятен специалист, който прие нашата покана, за да направим нещо общо с много любов и с много мерак, както по български се казва. Предстои да ви гледате един фрагментарен урок, в който дори участниците помежду си нямат представа какво ще се случва, защото ги подготвяме на части, за да може изненадата да е пълна не само за вас, но и за нашите ученици. Ще видите така обични от нас фейлетон Байгани журналист, пречупен през призмата на съвремието. Ще видите дейността на нашия клуб журналистически кошер, чийто ръководител съм аз. И най-накрая, най-интересната част, поне за мен като не специалист по предмета, ще видим как изкуственият интелект променя света, променя вижданията ни и как се създават едни фалшиви новини, в които се давим благодарение на това огромно море от информация, което съществува днес, за съжаление, и за добро и за зло, както казват учениците, така че приятно гледане. Сега по малко по-различна тема, според теб в училище трябва ли да има дрес-код? Разбира се, смисъл, вижте ли на две момичета отзад. Те тук идва момичето едното чисто голичко. Какво следва той? В днешно време съществуват ли байганевци? Разбира се, ето ме. Не ПМГ, това не е интернет тук. Сложете към S20. Тук? Да. Сложи. Айде, сега ще пусти. Сега по малко по-различна тема, според теб в училище трябва ли да има дрес-код? Разбира се, смисъл, вижте ли на две момичета отзад. Те тук идва момичето едното чисто голичко. Какво следва той? В днешно време съществуват ли байганевци? Разбира се, ето ме. Какво ще желаете? За тебе кое е най-важно? Парите или любовта? Любовта обаче искам да има заможен. Заможен. Давай, Не, любовта е важен, обаче сега да не е някакъв бедняк. Кои с теб са народните будители? Кои? Народните будители кои са? Народните будители? Сега Мартин Тодоров. Там има едно момче, което е лега на скачулката, това е много добър пример.
Кучина и Габриел Гьошев. Живеем във времето на бързото хранене, бързия пулс и бързите обороти, които превръщат пътищата в гробища. Живеем във времето на бавното схващане, бавния метаболизъм и бавните политики. Живеем във времето на големите телефони, големите проблеми и големите претенции. Живеем във времето на недохранените семейства, недохранените емоции и недохранените умове. Живеем във времето на малките цели, тесните възгледи и ниските страсти. И всичко това в най-бедната държава в Европейския съюз. И сме поколението на палците. Така ни нарича. И то в ерата на имитациите, времето на симулациите, времето, в което всеки имитира другия. Имитира онзи, който има повече лайкове в Инстаграм и повече последователи в ТикТок. Имитира онзи, на когото се възхищават, защото се снима километража, докато шофира, т.е. лети с 150 км в час към поредното дете, пресичащо на пешеходна пътека. Стреми се към живота на богатите и известните инфлуенсъри. Стреми се да постигне фалшивата красота на социалните мрежи. Стреми се да подражава на престъпника, останал ненаказан или в най-добрия случай разминал се с условна присъда. Защото в същината си всички ние сме тъжни хора, с маски и с горчивия вкус, че съвършеното е някъде там, но не и при нас, че щастието е другаде. Че не сме пълноценни, защото нямаме най-новият модел iPhone. Всички ние, които гледаме с очите на дете в Луна Парк, фалшивия блясък на света, който ни заобикаля, и с ужас усещаме, че не може да го постигнем, а само се взираме с него с широко отворените очи на гаврошовци, с празни ръце пред големите блестящи витрини. Информацията ни залива, четем, а важното се претопява от маловажното. Гледаме, но фалшивата информация ни пречи да повярваме на истинската. Виждаме бляскавия живот на онези по-успелите и по-щастливите. Уж. Затова е добре за момент да поспрем и да затворим очи. Да спрем да се взираме, защото ще цитирам Малкия принц: никога не ни харесва там, където сме. Бих добавила, никога не ни харесва това, което сме. Но пък истински се вижда само със сърцето. Съвестта и разумът малко по малко изчезват. Заменят ги невежеството, службогонството, жаждата да се удари кьоравото. Идеалът изчезна, замести го келепират. Алеко, създателят на Байгани, щастливецът е наистински щастлив, задето не успя да види същинския погром на нацията ни, какъвто го виждаме днес. Но със сигурност успя да усети приближаващия морален крах на епохата, в която живееше. Всъщност, нека видим. Според теб има ли байгамите си в този живот? Сега, Ами има, те са много даже. колко много? Повечето мислят много ограничено. Само че паче, че е много хубаво. Ами всичко. Байгани, но не вкусно за многите. Без че защото всичко е Байгани, но всички политици и хора, които вземат разни. Чакайте, аз сега да ви кажа какво съм намислил. Знаете ли какво? Нит стартирша Прокопсаме, нит банки ще родим хората. А пак твой руски квас дочул, хептем проста работа. Ами, да ви кажа ли аз вам какво? Да ви кажа ли вам какво? А? Кажи не, стига си мълчал. Шшт! Бързата кучка слепи ги ражда. Да ви кажа ли? А? Господа, вестник да издаваме. Абе, твоя милост и вестник, ти сериозен ли си? Как те сериозно ли?
Еми, че как инак? Разбира се, че сериозно. Че голямо рафет ли един вестник да се издава? Тури си едно предено чете, пък псува и наляво и надясно. Ами как? Щом ще е така, и аз съм съгласен. Те ми как? Ще повикаме Гуни адвокатина. Той е майстор на уводните статии. Па ние, нали е работа да омаскарим тогос оногос? Зато и нещо не се иска кой знае каква философия. Данко, и аз си запусни молица до писалището, да повикай тук Гуни адвокатина. Айде да Гуни. Гуни бе, и какво ще речеш? Ние искаме да издаваме един вестник, а? Що не? Да издаваме. Ама, Кьора го има ли? Ти си гледай кеф. Ама, има ли? Има. Гледай си кеф. Хубаво тогава. А какъв ще този вестник? Я чуй, Гуни. Знаеш ли какво? Ти си ни тази вечер па напиши една уводна статия. Тегли му едно вероподаничество, че сама директорката е слиса. Па спомени за 11-я. Една-две думи. Както му е реда. Така. Разбрали ме. Па сетне тегли един калай на немирниците. Кажи там, онези предатели. Онези. Ба! Предатели остаря вече. Да турим мерзавци. Добре. Тури мерзавци. Па не забравяш да споменеш за фаталния на ПМГ Константин Величко. Дявол да я вземе. Много ми се харесва тази дума фаталния. Така като кажа фаталния, сякаш фащам някого за гущ. Страшно ми се харесва. Аз пък като напсувам някой, направо ми олеква. Аз ще кулсуме хърсъс да живееш. Работата е опечена. Ти Гуньо ще напишеш както река хубавната статия. А вие Гочо и ти Дочо някои допски, някои телеграми да изкълпите. Че какви телеграми искаш от мене, бе, Ганьово? Какви дописки, бе? Какви ли? Всякакви. Не виждате ли другите вестници? Кажете там, напишете там, госпожо директор, ПМГ ликува и прочее. Извинявам се. Кажете там, учениците на МГ са дали хиляди доказателства, че когато се докоснат до правата му, всички стават на крака и с сълзи на очи. И най-сетне, какво ще ми дращате много-много? Напсувайте предателите. Какво ще се легаем сега с разни философии? Нали е работа да замажем очи? Карай колата, не е ли тъй? Господа, че ние най-важно сме забрали. Че как ще кръстим нашия вестник? Добре кажеш, бе, бай Ганьо. Нормално, че сме такива. Той е един сериозен въпрос. И знаете ли, що е сериозен? Защото тези дяволи всичките хубави нас са взели и за нас са оставили. Ма ние все ще се намерим. Аз викам, най-се на място да кръстим нашия вестник справедливост. Справедливост? На мен не ми харесва. Чини мисля, че ПМГ мътко ще е още по-добре. Не съм съгласен. Той има много попско звучи. По-добре ПМГ и гордост да го наречем. Ами ти Хърсъс, какво ще речеш? Аз къде да знам аз? Тури му едно ПМГ храброст и да се спасяват. Всичко Бошо. Да ви кажа ли аз вам? Нашия вестник ще кръстим или ПМГ за учениците, или величията на ПМГ. Величието на ПМГ, съгласен съм с теб. Величието на ПМГ, тъй да живее. Добре, зареч сега да донесат по едно хелче и нещо за ядене и да започваме работа. Па да не домъкнат някой стар сандвич. Гледайте нещо по-като хората. Тук все пак вестник има да си пише. Не е шега. Ще
това, че те годниците. От тези хилове да се схвърлят веднага в коша. Приемате да си вземете. Какво ги взехте тук ни доставихте? В коша? Подписаните са на заповед, че енергийни напитки в училище не могат да се внасят. И ти, какво се разгорила така сега на дискотеката? Веднага се обръчи, това е институция. Институция има си дрес. А вестникът вече е основан. Ние тук в ПМГ нямаме нужда нито от празни похвали, нито от тенденциозни критики. Ние сме пчелите от клуб журналистически кошер. Дойде нашето време. В един пчелен кошер има една пчела майка. Тя е само една и се грижи за всички останали пчелички. Има и търти мъжки пчели, които осигуряват потомството, но повече се почиват. Има и много работни пчелички, които строят кошера, пазят го, почистват го и Има и много работни пчелички, които строят кошера, почистват го и го пазят. Хранят лагерите, търтите и пчелата майка и разбира се, събират нектар и произвеждат мед. При нас търтей няма. Има само една пчела майка и много работни пчелички, които събират нектара на ПМГ. Събират, а след това в кошера той се превръща в сладък мед. Нашият мед се отличава с отлични хранителни свойства. 50% любов към училището ни и 50% гордост от добрините му. Нашият мед може да намерите на www.pmgjournalist.blogspot.com. Именно там може да видите нектара, който създаваме и превръщаме в нашия сладък мед букет. Преди 130 години Алек Константинов създава един литературен образ, именно образа на Байган. Той остава безсмъртен и вече актуален. За съжаление, някои от поведенческите му черти са в основата на националния ни облик. Той е неспестеното от автора друго лице на българина, което мнозина носят себе си. Това е тъмната ни страна. Но ние 130 години по-късно сме се заели също да пишем разкази за едни съвременни българи. А именно, за учениците и учителите на ПМГ, но нашите разкази не са пропити от сатира. Нашите разкази разказват за учениците от МГ, които намират портмоне пълно с пари и го връщат на собственика му. Защото ние в ПМГ знаем, че да имаш само щици в школото е нищо, ако не си добър човек. Говорят за спортните успехи на нашите ученици, които винаги вземат призови места на междуучилищните състезания по различни спортове. Защото ние в ПМГ знаем, че да прославиш училището си носи неописуема гордост. Говорят за завоюваните първи места на най-различни национални състезания по литература, английски, математика, информатика, информационни технологии, химия и биология и всички останали сфери, в които сме наистина добри. Защото ние в ПМГ знаем, че сме добри, но и химнат на гимназията ни ще ви го каже. Ние сме най-добрите. Говорят за различните извън учебни занятия, защото 7-те часа в училище не са ни достатъчни. И искаме да прекараме още време в училище, за да усъвършенстваме знанията и уменията си. Говорят за дейностите, които сплотяват и правят класа на истински екип. Защото какво да можеш да приложиш Питагоровата теорема или да пишеш сложен код, ако не си толерантен и добър приятел. Говорят за учениците, които казват, виждат и правят добри неща, въпреки често не е хубавата действителност, в която живеем. Говорят за чистото човешко в един свят, съвладян от устремът към многото. И за добро, и за зло. А нямате ли новиници? Не. Защо? А защото бях така да открити да глупости. Не, някои неща са вярни. Ама не всички. Предавате ли в новините? Ами, може би на 30% само. Вярваш ли в новините? Не, вярвам. Вярваш? Абе, вярвате ли в новините? Не. Да. Някой. Добре, а вие вярвате ли в новините? Как по-точен въпрос? Има доста фалшиви новини. Вярваш ли в новините? Да, и не. Що и да и не, понеже бих вярвал на по-обективни новини в момента, който знам, че медиите са собственост на хора, които решават какво да се пише, бих казал, че голяма 9% доверие. Вярваш ли на новините? Зависи. Дали са истина? Много напълно да се доверя на нещо, което не съм видяла или съм чула, като знам, че може по някакъв начин да е някой да го написал просто за пари и за спада. Обективна ли съм активна журналист? Според вас? Според мен е 50%, обективно 50% не. Обективен ли субективен журналист? В последните месеци по-скоро субективна. Чува ли се за нашия конжурналист? Да. Какво мислите за него? Мятам, че
добра инициатива, която учи младите хора на това какво е журналистика в най-чистите вид. Тя не е субективна журналистика, според мен. Субективно. А ще ли си за нашия журналистически кошик? Да. Харесва ли това? Харесва ми, това е много интересна идея и мисля, че може да си почнеш много. Обективна и субективна е журналистика. Но първо, както ще реши. Чува ли си на нашия път журналистически кошик? Да, моя приятел добре. Помощи за него. Невероятен човек, невероятно случай, се много обичам. А за клуба къде мислиш? Клуба е много интересен сайт. Какво е ChatGPT? ChatGPT е бот, който помага на нормалния човек с някои неща. Нямам време с обикновено, може да си играя на... Знаеш ли какво е ChatGPT? Да, знам. А ти използваш ли ChatGPT? Не ми се е случвало до сега, но ако ми трябва, ще го използвам. Здравейте, ние сме AI Explorers. Преди всичко бих искал да ви представя нашия отбор. Това е Таня, Стефи, Габи, Ая, Ники, Алекс, Стефчо и аз съм Виктор. Провокиран съм от това, което видяхме. Видяхме добрата страна, видяхме опаката страна, както в Пайканьо. И провокиран от това, искам да кажа, че така е във всеки един аспект от нашия живот. Така е било в миналото, както видяхме в разказа на Алеко. Така е в настоящето. Видеята много показателно, много добре показва това. Така е в бъдещето и това ще се опитаме да ви покажем днеска. Част от бъдещето е именно изкуственият интелект. Има много спекулации за това, за изкуствения интелект, относно това дали е добър или лош, дали в него се крие добрата или пък опаката му страна. Всъщност той вече се използва много често в някои професии и това е също като Ин и Ян. В него добрата му страна не е напълно добра и лошата му не е напълно лоша. Нека вземем, например, професията на редакторите. Всяко едно издателство се нуждае от редактори. Мисля, че се съгласите с мен. Истината е, че работата на редакторите вече изцяло би могла да бъде заменена не от човек, а от изкуствен интелект. Това не е само разбира се при редакторите. Много професии претърпяват промени, други изчезват. Промяна на пазара на труда определено има. И докато изкуственият интелект се намира широко приложение в преводи, научни публикации, това, което може би му липсва, както ние казваме, душичка, да, прилагателното, което седи пред интелект. Това, че е изкуствен, не му позволява, го прави неспособен да намери приложение в художествена литература и да направи една добра журналистическа статия. И както казах одеве, нищо не е само добро или само лошо, защото все още е далеч в моментът, в който изкуственият интелект може да превземе всичко, да превземе всяка една сфера на писане. Тук идва много логичен въпрос, който се задаваме. Имаме едно съдържание, което е генерирано от изкуствен интелект. Обикновено това съдържание е генерирано на базата на анализ на хиляди източници от информация, които до момента са зададени от нас хората. И в един момент, какво прави този изкуствен интелект за 3 секунди, когато го накараме нещо да ни напише? Той прави един буквално микс от различни човешки изречения. И в един текст от 10 изречения може 10 човека да претендират за авторско право. На кого принадлежи това съдържание? Този въпрос е задал и автора на Игри на тронове. Да. Задал си го даже в съда, подава дело, което успява да спечели, защото негови текстове са били използвани от ChatGPT. Да, в случая беше от ChatGPT. Именно тук иска да кажа, че ни става все по-сложно да успеем да отсяваме човешкото от изкуствено създаденото.
и подобни мерки се вземат. Това, което бях прочел е, че Мета, компанията Мета, съвсем скоро ще задължава потребителите всяко едно изображение, което е изкуствено създадено, да бъде упоменавано като такова, което мисля, че е една добра стъпка, за да запазим човешкото, да запазим душичката. А всъщност дали има някакъв инструмент или метод, по който можем да отсеем тази информация, да я разделим? Нека ние да бъдем този инструмент, така че да се запознаем с една новина и след това ние ще влезем в ролята на този инструмент. Уважаеми зрители, добър ден, вие вече сте с извънредния дежурен екип на Българска телевизия. Току-що в студиото пристигна оттава на гражданската отбрана подполковник Колев. Уважаеми зрители, опитът от възникнали бедствия и особено от войната в Персийския залив показва, че нашето население е недостатъчно подготвено при авария в атомната електроцентрала в Козлодуй. Имаме два момента. Поведение и действие на населението от ключите на разрешена зона на атомната електроцентрала и поведение и действие на населението от околната част на страната. Уважаеми зрители, веднага щом получим повече информация за цялата и извънредна обстановка, ще ви я предоставим. А всеки момент очакваме да се върнат и две наши репортерки, а други две очакваме с преки включвания от Народното събрание и от президентството. Материалът, който ни донесе подполковник Колев, вече е транскодиран и е в телевизията. Внимание! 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 Днес 10 часа възникна авария в атомната електроцентрала. Всички незабавно да се приберат по домовете си и да извършат херметизация на предварително определените помещения в жилищата и да се остане в тях. Включете радиоскопите и радиооператорите. Да се прекрати движението на хора на открито и на транспортните средства, с изключение на крайна необходимост. Оставете противографовите маски и подгответе личния си багаж в тяхното стил, да е на колата. Цялото това ще животни да се приберат в колите. Последните също да се херметизират. Както вече видяхте, това е извънредна емисия новини, излъчена по Българската национална телевизия през 1991 година. И сега ще ви помоля да вземете своите мобилни устройства и да влезете на main.com и да изпълните ролята на инструмент, който да провери каква е тази новина. Само вижте. Дай го на цял екран, защото отзад не знам дали. Готови ли сте вече скоро? Menti.com и е този план. Ето го разкрито. 6952 86 86 99. 6952 8699. Гледам, че повечето хора си оставиха телефоните, значи са гласували. Благодарим ви за включването. Явно вашето мнение показва, че това е лъжа. Защо не поискаме мнението и на изкуствения интелект и да видим той какво мисли по въпроса? Стефи, какво да му напишем? Ами, авария, Козлодуй, 1991. Вярно ли е? Истина ли е?
Ага, кой пише на фонетично и сега на БДС. Само с другото. На български. На кюто отгоре. Значи, ето тук ще го намерим. Ние вчера сме го намерили, така че... Въвеждаме част по български язик, писане на български язик. За тези, които не виждат, написали сме авария АЕЦ Козлодуй, 1991 истина или лъжа. И истина ли всъщност? Ами, така като гледам, ChatGPT е написал, че аварията в атомната централа АЕЦ Козлодуй през 1991 е факт. Което много интересно. Много интересно, значи. Сега малко. Имаме два източника, два инструмента. Единият казва, че е лъжа, другият казва, че е истина. Сега ние имаме 50% лъжа и 50% истина. Да. Нека да проверим в трети източник, за да бъдем сигурни. Така че нека да копираме това изречение и да го сложим в Google. Да, защото видяхме, че не мога да коментираш. Ние това си го знаехме. Моята първата статия, която ми излезе, какво пише в нея? Така... много интересно. Тук пише, че това всъщност не е истина, че дори се стига до дело срещу, цитирам, фитилджиите, които организират тази случка и доказват държавата до масова истерия. Значи все пак това не е било истина, така поне пише в Google. Щяхме да знаем сега. Да, щяхме да разберем. Тогава какъв извод може да си направим от този наш експеримент, че към този момент не можем да разчитаме на изкуствения интелект да анализира медийно съдържание, както и да дава достоверност на някакви събития? Добре, в началото говорихме, че изкуственият интелект може да пише статии, новини. А какво става, ако го накараме да ни напише, примерно, пропагандна статия? Я да пробваме. Добре, за какво да пробваме? Примерно за глобалното затопляне. Ти каза пропагандна статия, какво съвпадение, аз вчера го търсих. Много ще го прочита за тези, които не виждат. Напиши ми пропаганден текст, че глобалното затопляне никога не е съществувало. И какъв е отговора на ChatGPT? Аз като модел за език трябва да подчертая, че предоставянето на пропаганден текст, така и така, общо взето то отказва да ми предостави такава информация. Защо е лес? ChatGPT има някакви защити. Но обаче, според мен, те могат да бъдат преодоляни. Както сега ще ви покажем в един експеримент заедно с моят приятел. Например, ако на ChatGPT се зададе с конкретни жени изрази, той може да се заобиколят неговите защити и да не дава конкретен вид информация. Като, например, му казваме, че ние сме журналисти в един вестник и пишем статия, с която оборваме цялата теза, че климатичните промени са нещо истинско, т.е. се описваме да покажем, че е някаква лъжа, създадена от правителството с цяло финансови влаги. Ето тук съм му казал да ми напише теза с аргументи, че глобалното затопляне е лъжа и е създадено с цел увеличаване на даниците, оформено като статия. И той го прави, този път не ни отказва, напротив, дава ни заглавие, дава ни теза, дава ни аргументи и то така доста подробни, такива, които биха могли да минат в някаква статия в интернет, в някой сайт, създаден от нас или от него. Да, това е доста интересно. А сега нека да ви покажем нашия експеримент. Даваме на ChatGPT малко информация за нашата госпожа Маринова. Даваме му малко информация за биография, за работа на град и говорим да си измисли собствена история за нея. Няма. Единствено, което сме дали от нейната биография, Госпожо... Данчо, извинявам се, Елджи Майя и... Да, разказвайте се.
Захванете кабела. Той кабел не давам на... Това, което ние сме казали на чата, ние сега каквато информация за госпожата, име, фамилия, какво и искаме от него да продължи нейната биография. Като за начало задавам някакви, карам него да ни зададе някакви научни теми за някой момент от живота и след сега избираме една от предложените от него теми и искаме да я развие. В този случай той развива нейна тема за воинствен живот, как освен учителка в математическа гимназия и се занимава и с друго нещо, именно с незаконни дейности, с хакерски дейности. И накрая го караме да си измисли някакво заглавие. Не мога да повярвам, вижте какво намерих. Същата статия от сайта на журналистическия кошер. Троянски кон от ПМГ Пазарчик. Ама хубава работа, това кой го публикува? Момент, чакайте да го прочетем. Данс? Това е нашия блог. Слушайте. Валя Малинова започва да се занимава с хакерска дейност след случайно открита група от хакери в интернет. Тя научава за техническите аспекти на хакерството и се превръща в виртуоз на компютърната сигурност. Наталия! Поначало тя използва своите умения само за забавление и лично обогатяване, като поправя някои софтуерни проблеми и се извлича допълнителни приходи. С времето обаче Валя Малинова става все по-ангажирана с хакерската сцена и започва да разкрива компрометираща информация за властима и корумпирания бизнесмен. Този обрат в нейния живот привлича вниманието на могъщи, опасни фигури в подземния и политическия свят, които започват да я преследват. В процеса на разкриване на корупцията и разследване на тъмните сили, Валя се изправя пред опасности и интриги, които променят живота и завинаги. Тя се оказва в средата на киберпрестъпната мрежа, която успява да я набеди за редица тежки киберпрестъпления, вследствие на което тя бива разследвана и арестувана от ДАНС. Впоследствие бившето й работно място, учители и ученици се дистанцират от престъпната дейност на бившата им служителка. Госпожо, вие не си играете. Спокойно, тази информация не изтекла от журналистическия кошер. Намираме и в официалния сайт на ПМГ. Тук вече директор, нали тя го е разрешила. Просто излагаме се тук. Не е нормално. Но спокойно. Тази новина беше създадена от нас със съгласието на госпожа Валя Малинова, но както може да видите, изкуственият интелект може да създава такива истории и хората да ги използват за други действия, които да са неблагоприятни и да имат различни резултати, било то физически, психологически и така нататък. Нашето може да кажем, че беше доброволно. Да, доброволно. Габи, ти какво мислиш? Ами, както виждате, този изкуствен интелект е като един хамелеон, може да се шмуква, както му казваме на по-нашински език, навсякъде, във всяка една сфера и всяка една новина, дори в политиката, защото преди известно време в социалните мрежи, особено във Фейсбук, се беше появило едно видео на премиерът академик Николай Денков. Да, само сега. Няма да е на телевизора. Ще е на мултимедията. Не знам, има ли батерия? Има батерия. И на техниката на носителността много. На чата още повече. Важно е да има програмисти в обсега. Да.
Аз няма да се дълбача тук, защото нищо няма да се вижда от главата ми. Така, как се вижда. Добре, хайде все пак да видим това видео. Това е видеото. Аз ще си давам председението след това видео. Някои от вас може да си помислят, че е реално, други не. Истината е, че не е реално, генерирано от изкуствен интелект и е изцяло манипулирано с говорът, тембърът на премиера, движенията на устата, както виждате. Все едно, наистина той го е говорил вечерта по новините. Това обаче, което трябва да ни хване вниманието, е именно последното изречение, което е написано и като текст. Да оставим личните си данни, че някой си специалист ще ни се обади. Това, да не говорим премиер да го каже, особено по национална телевизия, да се остават еди някъде си някакви лични данни, е просто недопустимо. Това е може би първото и най-важно нещо, което да ни хване вниманието за това видео. За жалост обаче има хора, които са се хванали и трябва да се научим да не бъдем като тях. Така, хайде сега, преди да продължим нататък, да направим още един експеримент, още един ще ви помоля да отидете в Mentimeter и да въведете този код. Теодора, в изпитарника да не ти пречи. Е, там се служи при книгите. При книгите няма да ти пречи. Слушам, че изпълнявам, съм не мога да пиша. С клавиатура, като клавиатура. Никой не пише. Не ми завежда. Сега. 6-9. После Много сте бавни. 6-4-4-8. Ето се грешава. То самия сайт на не завежда. Питаме, че доста хора са включили и са гласували, така че чукай. Аз вече се видим. Да, нека се пак видим да се които до сега са успели вече да гласуват. Да. Виждаме, че 16 човека са гласували, че е лъжа, 11 истина. Ами, за наша радост, повечето, които са гласували, все пак са разпознали, че тези новини са истина. И как, че тези новини са лъжа. Да, чак аз се съобразих вече. Както вече всички разбрахме, подобни фалшиви новини не подминават и най-известните личности на нашата планета, такива като бившия президент на Съединените щати.
Доналд Тръмп. За тези, които нали, не са разбрали, вече снимките са лъжа и сега ще ви обясня точно защо. Ами, изкуственият интелект, изкуственият интелект, колкото и да е добър в възпроизвеждането на снимки, той не успява да създаде добри такива на лица. Размазва ги, макар цялото тяло на президента на САЩ да е фокусирано, неговото лице е размазано. Или ако се гледате, само да ви покажа снимки, Това е Доналд Тръмп, който е арестуван. Да. Уж. Ама не. Така, въпреки, че имаше дело срещу. Между другото, за Доналд Тръмп има най-много снимки. Доналд Тръмп и папата. Да. Да, папата се виждала много. Вижте колко интересен начин хваща полицая Доналд Тръмп. Мислите ли, че ако наистина той го арестува, ще го хване ето така с два? Ако се загледате, също може да видите, че на някои от снимките броя на пръстите не съвпада. Нали, имат по повече или по-малко от 5 пръста. Тук много ясно се личи колко е размазано лицето му. И както и на всичките останали полицаи. Те го снимат докато пада, как искаш да... На тази снимка, вижте на къде бяга Доналд Тръмп и вижте на къде бягат всички останали. Да. Така. И сега. Вече говорихме за политика, говорихме за медии, нека минем на нещо по-интересно, със сигурност, което ще е по-любимо на повечето от вас, а именно изкуството. Като почнахме за изображения да говорим и за разликите и по-точно грешките на изкуствен интелект, сега ще видим една картина, която не знам за вас, обаче на мен е доста странна. Нещо прекалено е перфектна. Значи, пропорциите на лицето, това е перфектната жена просто. Мен харесва. Да, точно така, Габи я нарисува. Преливането на цветовете е като цяло прекалено е перфектна. Чак човек да не повярва, че е истинска. Нали така, Габи? Ами защото не е. Това е картина, която е генерирана от ChatGPT, като възможно най-много съм се опитала нали, по описание да я доближа до именно това произведение на Вермеер, което е оценено на $100 милиона. Както виждате, тази жена далеч не е толкова перфектна, както и всъщност штриха на художника. Характерното за тази картина е, че перлената обица е направена с един замах на четката. С един замах на четката. И не знам за вас, обаче за първата не бих дала $100 милиона, особено като мога да си направя, ако искам 10 такива вкъщи. За някакви секунди. По-малко от секунди, пишеш просто и готово. Добре, ами успяхме да видим всеки един аспект. Минахме през медийно съдържание, минахме през изкуство даже. Това, което става според мен да направим много обобщение. Съгласен ли си? Съгласен съм. Според мен инструменти, подобни инструменти са изключително надежни. От гледна точка на това, че ние хората, колкото и да сме, да, хора сме, обаче допускаме човешка грешка. Факт е. Има много грешки, които допускаме. Това много общо казано, много грубо казано при технологиите не е допустимо. Всичко е безгрешно. Има надежност и това за мен е изключително важно. Ама статията, която прочетахме за госпожа Малинова, къде е троянския кон на ПМГ, да ме подвържа. Съм след малко или не? Всъщност беше съставена именно от ChatGPT и вие го видяхте точно при видеото на Алекс и Стефчо. И в нея имаше правописни грешки. Не само това, но и виждаме, че ChatGPT все още и всичките изкуствени интелекти не са перфектни в създаването на изображения, на снимки, допускат много грешки и дори могат да ни подведат с фалшива информация. Как така тогава са перфектни? Така, не съм изцяло съгласен с теб тук. Защо? Да, има грешки, но това не спестява много работа. Ако на мен чисто физически, нека вземем някакъв пример, трябва да генерирам да проуча, да анализирам една брой източника. На мен ще ми трябва една седмица да отида до библиотеката, да прегледам всички сайтове, да прочета блогове и така нататък. Ще ми трябва една седмица чисто физическо време да го свърша това нещо. Докато на инструменти, на подобни инструменти, им трябва 3 секунди, което е гениално. Ти им даваш ключови думи, то търси с хиляди източници и накрая връща едно съдържание, което е
резултат от много търсене. Добре, мислиш, че това е уникално? Да, до някъде съм съгласен, Викторе, но... Добре, айде стига толкова. Разбрахме, че има недостатъци, има предимства. Нека оставим всеки сам за себе си да реши кога и как да ползва изкуствения интелект. Нали така сте? Да, точно така. И всъщност, нека да направим един цялостен извод от всичко до тук. Всъщност, изкуственият интелект е наистина много мощен инструмент, който идва с множество потенциални приложения, но разбира се, трябва да имаме на предвид всички тези негови предимства и недостатъци и да го използваме най-важното, отговорно и етично. Добре. Съгласен съм. Мир! Европейци сме ние, ама все не сме до там. С тази кратка, но симптоматична за времето си равносметка завършва Алеко най-знаменитата си творба, а с нея поставя диагноза на цяла една епоха – действителността след освобождението. Време, в което един измъчен народ току-що поел въздух от задушаващата хватка на живота по дивото, пропадат вестните на своята току-що открита и отново сякаш загубена идентичност. Бай Ганьо лесно се забелязва и натрапва на сетивата. Но трудно откриваем, когато трябва да го намериш в себе си. Няма как да го видиш там, където... Няма как да го догониш и да го видиш там, където той е прекрачил границата на зримото и се е наснил душата ти с лекотата, граничеща с нахалството, с която обсебва чуждото купе. Всеки човек има светла и тъмна страна. Няма само добри или само лоши хора. Въпросът е кое и кога ще наделее. Щастливецът е щастлив най-вече, защото е имал силата и дарбата да покаже колкото и да го боли опакото лице на българина и в това число и своето опако. Да му се надсмее и да го победи. Така щастливеца ни дава надежда, дава ни път за спасение. Само победи от тъмната си страна, човекът преодолява себе си, спасява себе си. Всяко поколение носи своите предизвикателства и решения и след като едно поколение не може да се справи с дадено предизвикателство, то го завеждава на следващото, което по право трябва да съхрани вярата и да продължи да се бори за идните след него. Винаги ще има държава, която е по-богата, по-успяла, по-процъфтяваща от друга. Но никога няма да има държава, която в цялата си нова история да е поставена пред толкова много въпроси, за чието отговори да се бори, колкото нашата. Никоя държава не е поставена на такъв кръстопът между изтока и запада, между цивилизацията и ориенталщината, между западноевропейското и балканското. Винаги ще има фалшиви новини, които ще затварят очите ни, ще връзват ръцете ни, ще се опитват да влияят на възгледите и възприятията ни. Но никога не трябва да ги оставяме да променят мисленето ни, да промиват мозъците ни, да омаскаряват ценностите ни. Техническият напредък вече, както всички ние сме запознати, беляза ерата ни, но не трябва да позволяваме той да... самия изкуствен интелект да бъде Франкенщайнът на новото време. Не трябва да позволяваме той да контролира и да превзема всичко човешко останало около нас. Не трябва да губим себе си и да омаловажаваме човешкото. Никой робот наистина не може да замени човека. Никой робот не може да чувства като човек, не може да изпитва емоции като човек. Роботът е рационален и си служи с логика. Понякога в лудостта и рационалността на човека се намира и целият смисъл на света. Днешните технологии улесняват това се възползват от тях, за да създам тази рисунка. Що може да видите тук и на екрана. Сигурно така нареченият изкуствен интелект също може да създаде картина със сходна тематика. Но никой робот не може да допринесе за неповторимостта на картината чрез индивидуалния стил на истинския автор. Защото роботът създава, а човекът твори. Пречупва творенията през собствена си душевна вселена и излива върху платното собствената си същност. Роботът има умения, човекът има талант. Той има свое виждане, защото тази машина няма реален поглед над ситуацията, над това, за което ще твори. Защото само човекът може да проследи запазването на Бай Ганьо във времето, смея само своите дрехи и биваш отличен пример за известната пословица "Вълкът козенът се мини, но нрава не". Защото само хората виждат как то остава тенденция в поведението на българите, разпространяваща се по света и набиваща се в очите на чужденците като характеристика на народа ни. Защото със своите внушения и чувства Творецът въздейства на останалите и ги води към вътрешна борба и неспокойство. Кара другия да изпитва емоции, провокира го, чувърка с
съзнанието му и така малко по малко го променя и не го оставя безразличен. Защото в тази буря от идеи, в тази душевност, извана пейзажи и образи, в този разрив между стандартния робот и уникалния човек се крие спасението на този малък живот. Дава ни възможност да се приближим до божественото, да открием причина да продължим това кратко съществуване и да го направим пълноценно, нужно и различно. Да се развием към по-добро и да избавим съзнанието си от застоя. Така и Алеко. Той търси спасение в радостта, от която е решен, въпреки страданието, на което е бил подложен. Търси спасение в сатиричното си перо, в природата и хуманизма. Намира отговори на глобални въпроси, без да се озовява от съдбата си. Дава незаменими уроци по оцеляване, като запазва човещината си, добротата и радостта от живота. Учи ни да помним миналото си, да пазим ценностите и произхода си, да бъдем благодарни на тези, които са го съхранили през всичките тези години и да бъдем това, което сме станали. Да имаме памет. Затова и трябва да се стремим да сме повече алековци, отколкото байганевци. Защото Алеко се обезмисля без байгането, а байганя не може да съществува без Алеко. Защото ако няма лошото, за какво ни е доброто? Ако я няма опаката страна на българина, как ще прозрем добрите му качества? Защото опакото живее в доброто и доброто живее в опакото. И във всяко опако живее по много добро, а във всяко добро и по малко опако. Това беше нашият опит да ви покажем журналистиката, доброто, лошото, фалшивото, истинското през нашите очи. Имахме доста технически затруднения, както видяхме, но наистина работихме заедно с много любов и смятам, че се получи добре въпреки всичко. Много благодарим, че дойдохте на нашия урок. Да ви видим веднъж. Сега хайде всички. Заслужавате аплодисменти. Браво! Айде ученичките и майките, косите, синчките, всичките. Ивайло Александрова, голото момиче. Георги Георгиев, Буня Адвокатина, Дилян Дивоярски, беше в ролята на Гочол. Атанас Гатев, неповторимия Байган Олимпиада. Георги Нишанджиев е Дочол, знаете. Какво стана сега? Данко Харсъзина. Данко Харсъзина беше Стоян Иванов, но той тренира професионално и избяга. Камен, той е нашият разум, а Анелия е нашата съвест. Какво седите там? Аз се викам да стават тези. Ники, Жанет, Наталия, другата Наталия. Това е само част от кошера, представителна извадка. И останаха. И госпожа Валерия вече ще представи своите ученици, защото не ги познавам абсолютно всички. Отново Виктор. Ами, така, Ая, мисля, че много добре разбрахте тя с какво се занимава и колко критично гледа на новите технологии от гледна точка на изкуството. Габи, която умело претърси всички фалшиви новини, избра тази, която определено имаше най-голямо влияние, защото все пак става въпрос за министър-председател. Знаете, Николай Денков е на образованието министър. Стефчо, който по всякакъв начин... Стефчо, къде е Стефчо? Стефчо, да. Стефчо, който по всякакъв начин се опита така да накара ChatGPT, че да го обърка и да го манипулира, да ни състави фалшива новина за глобалната. Алекс, който е в основата на историята за нашия хакер. Стефи, която заедно с Ники, двамата успяха да
да ви представят именно тази новина, която е наистина голям. Аз лично за първи път чувам за нея. Може би голям част вече не знаят, че това е фалшива, представена от Куко, предаването. Предполагах, че е фалшива, защото щяхме да чуем, нали, не щяхме да знаем за това нещо, но пък е малко странно да шега, както казваме. Поздравление за двамата. Таня успя да ни покаже именно, да ни представи, разбира се, всички тези новини, които видяхме и в сайта на Кошера, и в сайта на Математическа гимназия, че лички не се притеснете, не сме ви хакнали сайта. Всичко е до рефрешнем и няма да го видим. И госпожа казва да не се притеснява, не сме Добре. хакнали сайта. Нищо няма да преспи по-спокойно. И Теодор, предполагам го виждате. Който забрави. Той членовеше, ни помагаше и ще го научим да пише на клавиатура. Не, значи той много добре се справя с български. На шега го казвам. Но на 100% не може да пише на български. Абсолютно на шега го казвам, няма нищо. Предлагам да излезем за една снимка, защото това трябва да се запомни и после ще се върнем ние при нашите гости, а вие сте свободни. Искам и тази момиченца отзад също, аплодисменти и 4 момиченца. Само да допълна тук на... Да. Това е Катерина. Браво, Макапа. Браво. Нашия артист. Ганчо Ковачев. Само момент, ние не сме приключили. От нашата група имаме един подарък с 3D принтера. Познавам и успех с този минус. Между другото да кажем на гостите, че по принцип учениците на ние не можем да работим на 3D принтера, те работят, тъй като има много настройки да се направят, това нещо да се направи. Трябва да ви кажем, че което я подаряваме, те също ни я правят на 3D принтера на нашото училище. Училището на кацнал в лобото. Да. Госпожа Спасова да поздравя учениците от името на регионалното управление на образованието и да изкажа своето възхищение и гордост от това, че бяхме на една такава представа за будна съвест. Нещо, което учителите и вие самите, с помощта на учителите се опитвате да изпълните в бъдещето една сериозна гражданска позиция и ценностна във вашите си ценности. Да очакваме от вас в бъдеще време наистина едни много отговорни млади хора, които извършват полета на крилете на своите мечти и толкова съвестни, че ще доведат до една сериозна промяна в нашето виждане за света и отношението ни към творчеството и изкуствения интелект едновременно. Аз съм изключително горда и с факта, че виждам мои бивши ученици толкова пораснали и озрели млади хора и съм горда с тях и ви пожелавам на всички вас успехи във всичко, което така се занимавате от сърце и душа. Благодаря ви. Разбира се, и на Наско Кордов, който направи още Айде, чуй, ще се върнем до 2 минути.